срещата ни беше и с доктор Пелев, да уредим начина и стиковката между отделните звена, както болницата в Карлово, така и спешна помощ с цел улеснение за тях, така и за бързо получаване, така да кажа, на медицинска помощ на гражданите на община Карлово. Това, което още в понеделник се разбрахме, беше да бъде открит или да заработи по друг начин вече, приемен с ясни указателни табели, кабинет, в който, разбира се, с оглед и на човешкия ресурс, благодаря за това, което днес вече стана ясно, от понеделник има създаден график, започва да функционира приемен кабинет и колите на спешна помощ няма да бъдат задържани повече от 15 минути, за да имат възможността в последствие да обслужват и други адреси, т.е. да нямаме забавяне между болница и спешна помощ. След 19.30 отново приемния кабинет ще функционира с медицинска сестра, която незабавно ще уведомява лекарят в съответното отделение и отново пак ще бъде спазен този режим между 15 и 20 минути пациента да бъде поет. Успоредно с това, вие знаете, че беше създаден и все още функционира кабинет, който е специализиран за COVID-19, като е ясна организацията, която обаче ще се обективира и в заповед на директора на болницата и която заповед ще бъде за която ще бъде осведомен и заместник директора на спешна помощ. Именно, пак казвам, с цел улеснение между спешна помощ, болницата и съответно гражданите на територията на община Карлово. Това е кабинет, който всъщност при създалата се извънредна ситуация поема, те са два кабинета. Реално функционира един за COVID-19, но ние държахме да има още един приемен кабинет, който за останалите пациенти, които не са с симптоми за COVID-19, за да запазим спешността и реално да получават бърза и адекватна намеса и пациенти, които нямат симптоми на COVID-19. Затова се направи тази реорганизация. Освен лекари от болницата, съм използвал възможността да използвам и фелшери от самия филиал за спешна медицинска помощ, за което и лекари, което доктор Христозов каза, че няма нещо напротив да използвам и другия потенциал. Сега очаквам да ми се помогне малко от медицински център едно, както съм провел и разговори с лекари, които работят в доболничната помощ. Доктор Дончев, предстои ми да ми даде отговор доктор Киркова и ми предстои разговор с доктор Манолова, всички я познават, известен невролог, които също да могат да помогнат от 1,5 до 7,5. Но това не значи, че пък фелшерите не са способни да помогнат, след като има човек, когато се докара спешен пациент, да преценят с тяхната работна диагноза. Целта е те да съдействат през това време, ако са налагали лекарката да ходи на друг адрес, пациента да се задържи, ако трябваше му се примери кълното, ако трябваше му се направи някакъв медикамент, има спешен шкаф. Всичките обаче трябва да работят в условията на пълно защитно облекло, независимо, че има и друг кабинет за COVID-19, защото някой път стават изненади. Сега предстои едно надграждане, естествено до 15 дни, за да мога да осигуря кадрово лекари, които не работят в болницата, тъй като знаете, че ние сме с по-малко лекари. Колко лекари са ви необходими и какъв персонал, доктор Пелев? Ако трябва да се поддържа 24-часови дежурства, ми са необходими 5 лекари извън болницата. Лекар му пръст на 18 април, знаете, почина невролога доктор Боянов на 53 години и имаме още един колега, който е болен. Затова аз разчитам и на помощ и от медицински център едно, и от колеги от доболничната помощ, както и на колеги от филиала за спешна помощ, които могат да си позволят да включат втори трудов договор, което не е забранено.
Госпожо Каназирева, към днешна дата каква е обстановката в областта? Мога категорично да ви кажа, че обстановката е спокойна, за което се наистина радвам. Трети пореден ден, при обработени над 260 проби, нямаме положителна проба. Единственото огнище на територията на област Пловдив, а именно в село Брестовица, с много бързи и адекватни действия, както от страна на областния щаб, така и от РЕЗИ, така и от МЕВЕРЕ, беше овладяно и затворено между две фамилии и нямаме ново разпространение. В непрекъсната комуникация сме всички институции. Отделно от това медицинския щаб заседава почти ежедневно, но дори да не заседава, ние сме във връзка и взимаме бързи адекватни действия и се надявам да продължим и така. Но нека да бъдем честни, всичко зависи от нас като общество, доколко ще спазваме мерките, които са определени от националния щаб. Това, което се случва днес тук, нашата цел основна е да нямаме забавяне при обслужването на пациентите, да има ясна стиковка между болница, спешна помощ и пациенти. Разбираме човешкият ресурс, че е в дефицит. Благодаря на кмета на община Карлово за бързото съдействие, както и на доктор Пелев, директор на болницата, и се надявам от понеделник вече да няма т.е. да е на лице тази стиковка. Знаем, че е по-сложно с успоредното съществуване и на кабинет за COVID, и на друг приемен кабинет, но трябва да издържим и да вземем всички мерки. Следващото нещо е просто безупречно да се спазват всички мерки по снабдяването, обезпечаването с защитни средства на медицинските работници, защото те са най-уязвими и не трябва да допускаме в наша болница на територията на областта да имаме подобни проблеми. И тук може би е мястото да кажа, че в понеделник, току-що разговарях и с комисар Николов на логистичния щаб в София, пристигат 1000 облекла целево, само за инфекциозното отделение, за болницата на община Карлово. Отделно от областния щаб също ще отделим облекла както от най-висок клас за многократна употреба, включително и маски. Така че каквото зависи от нас ще го правим, имат пълната наша подкрепа. Просто молим и за тях наистина да няма разминаване между болница, спешна помощ, за да дадем най-доброто на гражданите като услуга на територията на общината. Лоши практики няма. Има лоша епидемиологична обстановка, има заболяване COVID-19. Това се прави, за да са сигурни всички, които участват в веригата от вратата от пациента до болничето легло. Това се прави за сигурност и на пациента, и на екипа, който го кара, и на екипа, който го обслужва в болницата. Затова се прави това нещо. Виждате два кабинета, един е в който ще се приглеждат температури и съмнителни за COVID, и един друг за всички останали пациенти, които потърсят помощ, за да се разделят потоците, нали, и ние да имаме минимален контакт с тези пациенти и да продължим да ходим по улиците и по домовете да си ги приглеждаме. Гражданите са доста чувствителни и с право. Аз благодаря на областния управител за това, че даже се очудвам за толкова дълбоко е навлязла госпожа Каназирева в тези проблеми, без да е медик, но животът е такъв, отговорностите и са такива. Благодаря и за подкрепата, която оказва на общината и на болницата, на доктор Христозов също, на доктор Димчева. Гражданите и чрез вас ще бъдат информирани, така че надявам се да продължим да бъдем една от общините, които последните близо 40 дни нямаме установено ново носителство на COVID-19. Надявам се и това, което каза госпожа Каназирева, изключително важно е, след като мерките започнаха да се разхлабват, да се изразя така, ние да бъдем на още по-съзнателни и отговорни, да пазим себе си, близките си и съгражданите си. Най-важното е обаче да си опазим медицинския персонал. Затова към моя апел и към кмета на община Карлово, и към директора на болницата е наистина безупречна дисциплина и спазване на всички мерки, защото при този човешки дефицит и професионален нямаме право и не можем да си позволим изобщо
случай, в който да рискуваме наистина медиците.